Тишина, тишина. Тука, тука. Всичките трябва да изберат муле. Муле, това е колата. Муле. Всеки, всеки трябва да си избере, да се разберете и да си вземе по един партньор. Още от самото начало се разбирайте, пишете си и си взимате по един партньор. Да се, ние с тебе двамата ще го направим това. Кралец, Аресмен. Ай. Дай, ремонта разменяме. Не. Кралец. Концепцията тук е, че трябва да помогнете. Да, муле. Бог, с тебе ли сме, Бог? Трябва да помогнете на вашият партньор да премине. Само двама могат да преминат. В началото има една рампа, на която трябва да използвате, за да качите едното муле върху другото муле. По този начин двете мулета на конче трябва да стигнат до отсрещната рампа и тогава фактически горният може да премине да вземе чекпоинта, след което трябва да помогне на партньора си да вземе същия този чекпоинт. Правя го 3 обиколки, race type standard, така пускаме. След това, не взимайте пони, защото няма да може да минете, само муле, нищо повече. Така, то е по подразбиране. След това има едно място, откъдето трябва двамата с засилка да преминат, като се ударят един друг взаимно страниците. Това е начина да преминете. Няма смисъл да се бутате в момента. Васе, какъв цвят си? Червен. Добре, аз отивам на отсрещната рампа и ще застана, всъщност ти ще се качиш отгоре. Ти ще се качиш отгоре. Не може да се качиш, Васе. Васе, обикаляш от другата страна. Васе, обикаляш... Васе, имаш една такава игра, където ти скачате по камиони. Васе, към мен каре. Аз съм след от червения. Кой си ти? Оранжев съм най-напред. Бош, къде си? Тук на рампата, ла. Аз съм застанал и те чакам да се качиш върху мене. Може монстър не е лодка. Атка, браво. Хайде, Васе. Браво. Бързо. Къде си, бре? Аз съм... Виж крадеца къде се е качил. Васета при мене. Бавно, атка. Васе, къде си? Не. Ето му, Бого. Така, другите, които са застанали там от среща, там работа нямате. Имате работа само на двете платформи. Ти паркираш, ще бе. Така, тихо. Имате работа само на онези двете платформи, на които отстрани има рампа. Така че там, където са застанали уния двамата, да се махат. Васе, балансирай с... ето ви, тяха рампата. Балансирай с хендбрейк. Аз тук... Той камион отпред да се махне. Балансирай! Ти ме да скачаш на пътя, да скачаш. Подготви се, газ! Не. Давай обратно. Същото. Разбрах, то там ли било, бе, човек? ОМГ. Давай пак. Бого, чакай, аз съм за тебе. Ела. Е, тук има рампа. Не, чакай да падне това. Не. Едната ми гума изпадна и затова... Нищо. Гледаш? Абе, да се качваш долу. Кириш, качваш долу, Бобо. Качваш се. Балансираш с ръчната. Давай, екстра. Добре, само да не ни бутнат. Чакай. Няма, всичко е перфектно. Давай. Не, то не бива с много газ. Леко. Давай, Бобо, давай. Балансираш с газ и спирач. Стой. Газ! Мръсно газ, добре, се едем пълен чекпоинт. Така, сега ти от другата страна. Бобо, ти бе да се... Ела тука, Васе, тука за страна, тази страна. По-малко хора са. Отивай ти там сега. Разбра концепцията, нали? Да. Това е готино. Тофи си. Сега това пред мен не трябва да карам аз. Ти караш напред, ти не го виждаш вече чекпоинта, стой. Добре, ясно. Ти вече не го виждаш чекпоинта, аз го виждам. Давай. Тръгваме ли? Айде, давай леко газ. Давай, Васе. Не! Давай.
Кой е той, дете ти гласна? Завиваме, завиваме! Не! Тофи се! Добре, бе! Не! Браво, не! Не, не, не! Само ще помоля хора, които са единични, да не бутат, да не тролят. Няма никакъв смисъл от бутане от тролят. Дай, Богич, отново. Васе, подравни се, подравни се. Чакай. Секунда. Денито и Зайра ума са първи ли, бе? Всеки разберете се и да си има партньор. В смисъл, това е начин. Давай, аз съм тука. Чакай, дай назад. Не се бях качил. Давай. Не, дай ме назад. Назад бутни. Назад си. Трябва да се кача. Давай. Давай. Влад, бъгна ли се? Чакай. Кръде се назад лекичко. Давай. Не! Така някой да не ни блъсне. Моля ви, внимавай. Чакай да пробвам. Чакай. Не! Знаеш, когато кажа давай, тръгваме човек и не спира. О, човек. Някои се обърнаха пред нас и... Добре, аз... Хора, не дейте единични да пресичате. Дени, не дейте единични да пресичате, минавайте от задната страна. По този начин пречите на другите. Няма никакъв смисъл. Значи... Лут, изчакай само секунда, Лут. Нека да дам инструкции. Който е сам... Лут, не ме прекъсвай, моля те. Който е сам да не пречи, а да обикаля от задната страна, където са рампите, за да може. Давай. За да може тези. Така, Васе, за да може тези, които са го минали, да могат да преминават без да се пречкате. Васе, ела сега тук. Да. Ела сега тук. Застани до мен. Да. Застани до мен. Така. Минаваме двамата. 3, 4, Давай. Чакай сега, 1, 2, 3, давай, тръгвай. Така, давай. Това е мега яко! Ей, защо се бъгва така? А, добре, минахме, браво, турбо! Найс ти върк! Айде! Другите са назад. Няма значение къде си, давай. Така е. Абе, махай се от мене, бе, човек, спри да се катериш. Уит, махай се, че. Давай сега, много давай. Давай. Пада ми едната бомба. Аз ще мина през шатрата. Къде си искаш да го ръшнем? Давай. Чакай да си... Къде още хора май го минаха? Пърдеке, бут! Не! Не, Бугъл! Джо, що не играеш, бе? Така... Рец! Не, бе! Дай бързо! Сега съм аз отново отгоре. Да. Добре. Ела да те кача. Ти го минавай, аз съм... Ела тука. Къде е турбо? Там ли? Давай най-добре от тука, да. Васе, махни се. По-малко хора. Махам се. Давай с помпа нелеко. Богич, чакай, много бързо. А, може ли трябва да се качи сега? Не, аз ще бъгна, аз ще падам. Това е истината. Леко газ и спирачка. Да не караш хляб с този канал. Кажи поздрави на Васето. Казвам поздрави на Васето. Васе, имаш към много. Стой да се таковам. Така? Така, тръгваме лек. Давай. Ти си. Спокойно. Който е сам да не минава отпред. Мартито, Асгер, внимавайте. Мале! Минаваме. Давай. Васе, подготви се. Газ. Защо завиваш на там, човек? Ти си. Бого, не. Трябваше само напред да караш. Човек? Избърза. Е, няма. Бого, само напред. Бей се спря да работи изведнъж. Разбрах, окей. Извинявам се. Не! Чакай, че монстра ме. Само напред, човек. Няма смисъл да завиваш. То чекпоинта му е напред. Ай, сме на последна позиция. Така. Тука сме. Давай. Ще гледам една скорост да държа, обаче ми е малко. Давай сега. Давай. Давай само напред. Е, what? Готови сме. Давай, браво. Какво да? Уши горе. Газ. Рип. Оп. Да, шо се качу. Давай на втория канал да сме. Няма значение на кой канал, избери си един. Не, защото първият е запушен, давай. Добре, стой, застани до мен назад. Така, давай, 3, 4, давай. Дай ся. Хоп. Давай. Виж как го стане. Газ назад, давай. Чакай. Чакай, не! Кой е то оранжевия? Давай, Бог, давай.
Давай, Богу, давай, давай. Браво. Добре, тук перфектен, съм. Браво. Не, не. Взели чекпоинта. Оха. Да. Айде, застави до мене. Е, няма да стане, браво. Богу, браво. Браво, браво. Браво, браво. Точка е за тоя плейлист. Браво, давай, давай. Нас. Апла, тук на две гуми да взе. Ако искаш това, пробай ти, човек. Аз? Да, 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 ще пробвам. Ние с Бол сме DNF. Няма значение, бе. Е, for fun. Е, човек, искаш поне един път да го мина. Аз съм на първи човек поинт. Тук по-напряко. 6 пъти трябва да се мине. Дай се, и задържай ръчната, задържай ръчната, като караш. Дръж, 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 измислено, иначе обаче много гличава играта за това нещо. Давай. Готови yes. сме. Перфектно. Според мен няма нищо гличаво, смисъл ти като аз го спрах много лесно. Не, работа не, е на... много гличава, човек. Ние сме един върху друг с Бога, че изведнъж бъгва, разбираш ли? Не, не бъгва. Значи, въпросът е, въпросът е, въпросът е, че... Така, и слушайте, слушайте ме да ви кажа, трябва да балансирате с газ и спирачка, това е. Трябва, когато се, когато се качиш отгоре, аз постоянно поприпомпвам лекичко с гъста. Абе, бързо, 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 бързо. Ние го правим как трябва, изведнъж вземе на крак. Айде към финала. Работа в FPS, аз съм се. Е, трябваше да ме боснеш. Нищо на повече, бомо. На повече е силно. Това ли това? Айде аз веднъж да бъда от тази страна. Чакай, чакай, чакай. Давай, 3, 4. Давай. Същия чекпоинт, ти не го виждаш сега. Ела пак там, ела. Трябва да ми помолиш същия чекпоинт да снимам. Ние трябва двамата да го вземем, ело. Ела ва се да, да прекараме няколко човека. Така. Е, кръвец. Да, сега. Момент. Само да кажа нещо. Чакай да видя дали мога да мина без да взимам чекпоинта. А те също ми представя, бе. Бутай го бързо. Давай. Само направо, не завивай, човек, защо? Е, няма да мога да мина без да взема чекпоинт. Ако завиваш, така ми избягва опорната точка. Не, няма да мога. Ако скочим, това не може ли да се скочим? Не, няма, защото това е затворено. Давай напред, само напред. Добре, дай ще ги асистваме. Само напред. Няма как да дойде Ивайло. Е, няма. Мога да пробвам евентуално, ама няма как. Измете се опорната точка. Караш само напред. Давай, се, завърши. Давай напред и ставаш само напред. Дай ще пробваме тук отстрани да минеме. Ами... Не, тук падаме. Ще ви скрадеца, колко пъти го фейлваме заради някакви катастрофирали. Е, няма как, финиширах. Добре бе, хубаво. Опитах с половин гума да минам, ама... Васе, това го стави целият запис, човек, ще е интересно. Е, тия момент яко ще ги... Давай, Бог, давай. Само напред, без да куниш. Това беше брутално. Крадио. Давай. В същото темпо. Защо тръгна толкова късно? Леко надясно, Бог. Като вие такова... А, така. Айде. Просто се изпира, бе. Аре сега... Веднага като си сложиш 4-те гуми на тебе, тръгвай. Не ме чакай да ти казвам. 9 отбора трябва да го минат. А тука как трябва да се мине? Двамата трябва заедно. А, ела! Бога, ела, трябва заедно. До мене, ела. За да се разпираме, сещаш ли се? До мене, ела. Плътно до мене. И трябва заедно да караме. А, да. На две гуми, абсолютно. А, леко, виж, да може едната гума да ти стъпва на това. Не да си заклипа. Давай, газ, Бог, газ.
Газ, газ. Тя че луди е много вик. Чакай, чакай, дай газ, газ, газ. Дай газ, газ, газ. О, това е супер яко. Искам да гледам, кой искам да гледам? Гравица е монстра. Чакай, искам да гледам Денича. Бого е луди, а? Дай, Бого, можем. Е, бас и луди си човек. Това е измислено жестоко. Чакай, Бого, чакай да ставам. Чакай, ще падам. Там, газ, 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 газ. Айде, кредите си бързо. Йей, тимворк! Минахме го това, така в парето. То всакът е само газ и спирачка да държиш като... Дай направо на скорост да го минеме, забивай се в най-дясно. Браво, Денич. Дай пак. Дясно, кредец. Дай пак. Дам, дам. Не, дай да го минем бавно, няма смисъл да бързаме. Добре, аз съм дясно. Бавно и с припомпване става, това е. Значи, трябва да карате, колкото по-плавно карате, толкова по-добре и най-лесно да го правите с припомпване, буквално с припомпване. Чакай да ви да взе ралчето с кое. Охо, Богич, ела сега, чекпоинт е тук. Те са иначе на трето място с... Ела отстреща, ела отстреща. Абе, кредец, дай му малко скорост, така. Те го правят много добре, човек. Взе рал и дестройер май двамата. Не знам, много добре го правя. Айде пак камиона. Не, пак от страда сме тук, да. Да. Защото Дени, Рам и Оледжи са двамата, със сигурност. Зайрал с прото, мисля, че. Това е страшно забавно. А, Турбо, да финишираме ли с крадеца или... Финишираме, да. Финиширайте, да. Тук на газ, Зайралче, най-добре, най-добрият вариант е да се засилите с мръсна газ и го минавате... Лук натискам газ с крачка само, нищо друго. Те го минават добавечки. Да, да. Васе, хареса ли ти този молд? Да, о, съм бъднат човек. Давай, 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 давай. Дарна, дарна. Кралец, дай първо аз да го мина, по-после с тебе поле. Ела сега на мене, ела сега. Ивайло, защо? Последна позиция. Но вижте, наистина те го минават по бабешкия. Докато ние, ние с тебе буквално бяхме на спид тук. Мога да сели пак там. Сега ти трябва да ме кара, взема яс чекпоинта. Колби винаги има шанс единия да фейлне. Добре, изрявам. Колка фяда човек вече, сигурно 10 минути ще е на място и чака някой. Втория отбор на второ място финишираха Оледжи, Бръх и Дени Ран. Браво, джиджи. На трето място, Зай Раучето и Прото. На четвърто място се движат Дестройера и Дидо. На пето място са Крадеца и Монстера. Но те има, но те има шанс давай и да не завършат. Давай, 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 давай. Да, да. Луп, само газ. Какво е това, човек? Чакай, човек, чакай. Чай да се настаням. Луп, газ, спирачка само. Да, това прави, обаче... Къде е Джо? Не виждам Джо. И то ги държиш ги едновременно. Едновременно ги натискаш. Давай, давай. Къде е Джо? Стой да покани Джо. Не, аз... Джо? Аз това не го играя. Хубаво да няма значение, ама бройката... Дай да те поканя да спектейтваш. Тя, ама... Не мога да те поканя. Айде, бързо. Ти вътре ли си? В джоба ли си, или? Давай, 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 Бог, давай. Джо, не те чух, в джоба ли си вътре, или? Да. Бъгва, бъгва. Джо! Да. В джоба ли си? Тук е FPS е много важен. Да, да, да. Много важен. Ама аз не те виждам, не мога да ти пратя и покана. Защото съм вътре. Вътре си, къде? Не. Давай. Давай, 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 тръгваме. Не бе, не те виждам никъде. 17 човека само ми... А, вътре, да, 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 извиня. Помпваме само с газ леко. Само с газ леко. А, така, дай леко с газ леко. Окей. Не, не, не искам да бъдва. Виж какво бъдва, бъдва. Виждам, бе. Так, сме... Ту наляво, ту надясно, ту наляво, ту надясно. А ти държиш едно време газ. Не, хлопака не е така, двамата заедно. Хлопака, двамата заедно трябва. Не, не, луд, не се прави така. Двамата заедно. Така като се качиш, натискаш габъл и... И започвате с поклащане двамата да го минавате. Един не може да го мине. Сам не може да го мине. Всичко е тимворк.
Вижте, вижте в предната клетка двамата как го минават. Давай, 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 държи. Бързо, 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 че искам сме ДНФ. Бързо. Лявата част. Виж как става, виж как става. Ама изпадам, изпадам, изпадам. Да, да. На 20 човека всъщност крадеца и монстъра трябва да завършат. Не, или Ивайло и Мартито. А, браво. Давай, давай, давай. Бус, бус, бус. Не, с Бога, че сигурно сме DNF, защото много глича при нас нещо. Има ли още такива? Да, но съм оставил за всеки плейлист по едно подобно ще има. Давай, давай, давай. От сега пак същата схема, само газ крачка. Добре, давай. Браво. Давай. Да финишираме ли турбо? Да, да, давай. Монстър и крадеца ли? Да, финиширайте. Оп, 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 оп. Забавай малко. Спокойно, крадец, няма да ти вземаме. Забави малко, забави. Дай ли спри да се качи. Е, не, аз. Няма абсолютно никакво значение, защото това е отборна игра. Да падаш. Без това съм, а не е топ 3 покача. Не, много е... Това FPS от огромно значение тук. Ивайло за гладата. Никакво значение, абсолютно никакво значение. Огромно значение има. Никакво значение. Къде си, бе? От къде си са? В Благоевград или в Готси Гач? Нахвам си. Турбо? Да. Следващите бързи ли са? Ми не особено, защо? Еми, защото аз... За колко време по принцип е планирано това? До един. Давай, добре, ще се опитам да остана до края. Окей. Okay. 11 часа от твое време, Васе. Да, да. Не, просто защото имах оговорка да снимам човеки за това. Ето, от кога ли са как става? Ма малко и трябва да пускаш време. Е, DNF човек. Е, няма то в началото, докато таковаш, докато разбереш... Еми, да, аз в началото... Добре, че турбото бързо ме ориентира, защото като ме дърталя. Ема не, аз обяснях на всички, ако всичките бяха слушали, ще тяха да... Е, той турбото знае човек, но малко да има предимството турбото. Той даде страшно, най-отстрашен, най-отзад, ако минавате вие. Значи, виж, крадеца и монстъра много бързо се ориентираха. А, не, аз съм го гледал. Зайраучето и прото също много бързо го минаха. Дидо и дистройера. Не, тук само като имаш предвид, че някой го е гледал такова, веднага там отдава плюс. Ето, прото слушаш какво обяснявах. Браво, Васе! Докато видиш макс една минута да се чудиш какво да направиш. Докато видиш другите. Абсолютно. Това беше поредният епизод от Turbo Squad. Надявам се, че той ви е харесал. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?